И здравейте хора, при мен е It's Xerox. Аз съм Dark Gaming TV. Кажи здрасти. Здрасти, YouTube. И днес може би ще направим, аз ще си оправя моята къща. Ето И тази. Xerox е в AK Iceberg BG. Да. Сега може би ще оправим тази къща. Искаш ли? Моята. Окей. Добре. Имаш си посетител на джама. На джамата. Аре, иди. Пръс. Не, сега какво ще ти трябва? Имам си някаква кокошка. Да. Тук съм махнах едни-две къщи. И очаквайте да почекли кой аз. Ето, както знаете, направихме такова ферма за яйца. Имаме те 13 яйца. Имахме повече, ама той ги изхъби. И сега ще... Вместо да се спамнат вътре... Да, ги разметаше по това. Не, вътре ги такова, ама те отвънка се спамнаха. Добре, аре. Идем да работя. Окей. И аз ще ходя с него да събера малко, защото нямам... Какво събра? Аз нямам никакво. Трябва да съберем малко. Ама ти какво събираш? Акация ли? Не. Добре. Тя вече трябва да взема саплингите. И ето, сега... Добре. Фак. Не срамя с монстъри. Спамена се кокошка. Чува. И сега ще видите как убивам скелет, както не си имали. Не бе, снима го. Аре, да почнем да я оправим малко. Какво ще ни трябва? Тук малко ще спеста едно дърво. Без това да ми тръка столно. Ето и малко дърво, ако ти трябва. Е това нагоре ли? Не. Така мисля. Добре. И сигурно това ще целият епизод, как ще оправим тази къща. Не знам, може и да не е. И сега. Кажи на брат ти мъкне. Спокойно. Чакайте. Така. Надявам се да не се чува това как се махам слушалките толкова силно. Не знам, ама нещо изключа там. Сега трябва да сложа съд. Да се прави само стол. Да се прави стол, да е спокойно стол. Тук ще има стол докова. Падни бе. Мога ли? Нищо. Говори с спайдър. Едно спайдърче... Едва ли това ще целя епизод, защото аз набързо ще оправя къщата ти. Добре. Може би ще... Не знам какво ще правим в този епизод още. Ще измислим сам. Мен не ме питай. Добре. Като ясно. Може да направим честрум. Да, това сме го запазили като за план. Подялите такава сторона, даже го служих спре. Може би ще бутнем и тая кула, ще махнем цялата офлайн. Аз съм замислям. И на мястото на тая къща, дето беше ето тук, и на онази там да направим... честрум. Аз ще бута малките къщи и ще остава само една. А нещо има в кулата. Ето вътре... В кулата има селянин, да знаеш. Нека си. Значи, кулата
мисълта. О, чакайте, че си забрах мисълта. Значи, ще оставим една малко къща да се прави пошенки там. Че е мистър Рум? Да си правим пошенки и да си ги слагаме вътре. Как? Извинявам се за това хиляде. Просто наш си в момента нас. Ама това е бруталният му брат. Да. Само да кажа. За информация само. Да. Но не се стряскате на клипа. Но сигурно ще има такива. Да не са притискате. Моя клип ще го кача някъде, не знам, може би утре на 21, може би, не знам. Ще видя. Ако не забравя. Не, това го нямам. Малко ще кърпам чипс. Той се сече поне е късно, отколкото никога. Там. Нямаме 16 яйца, но сега като се качах ги рода, ще излезе толкова, така че сега ще справя се начин. Роди се, вече знам къде да го удрям. Рапа, роди се. Баш къде фермата на моя намерил. Ето. Ще си взел малко моркови. Родиха се две пиренца, но едното извърча. Ай! Пи, те ме ударят заради тебе. Как бати къща. Ай, ти си без къща. В ремонт е. Да. Това от стон ли се правиш? И ти ли правиш това? Не, сега ще почвам правя с нямам такова. Черпи малко. Надявам се да ви хареса къщичката, защото я правя, аз съм той. Че ме черпи малко колко 20. А самата къща е направена, самия дизайн е измислен от мене. А не копирам, ако си мислите така. И чакате, тук следващия епизод в моя ден, да направя една къщичка с една веранда. Или пък, що не махнем тази кула и тук на място на къщата да го направим с дърт и да сложим, или да не го правим с дърт и да сложим такова. Да бе, тя ще маха. Че е струм, ти говоря. Но аз ще започна това го махам. Добре. Аз ще почна отгоре обаче. Окей. То се не да се скрил тук да се каширал ще си... Ако искаш малко пушиш на забързан кадър. Не знам как това става. И аз после ще ти кажа колко коментации сте. Добре. И сега ще е забързано. Еми да, няма смисъл. Последно? Какво? Да. Окей. То циганин дето е тук ще си остана без къща. Само, че там на забързания кадър трябва да намали звука. Да не се чуваме. Е как, само там ще го намаля. Ще видиш, ще ти обясня. Ту и Манги си остана без хом. Даже ако някой снима начин може само без целия клип, аз само това. Аз за само не съм забързал никога. Аз само това искам, дето е тук да го забързаме тази част. Ще видя какво стане. Не се видя.
Айди, точно на безхомче. Зомбитата ще го къщат. То само си ни гледа, не сме да каже нищо, врагче. Рекли се в някой друг хом. Цигани нещастие. Бати, колко събра сам стол, бе? 60 малко, 64 нещо. Ба, с 2 стака се събрах. Ти си ти. Текстчър пак ще го има в описанието на клипа. Ако го има. А? Ако го има, Кое? текстчър пак. Да. Още малко става. Свърши, аз няма повече. Не има. Още 2 трябва да се поставят. Ето сам тука, виж, над вратата. Махай. Мах ще бе. Имаш ли едно стъпо? Да, имам даже 4. Не една. Ето. Направен въвръзник. Но виж горе. На вратата ти. Ето довършвам те, само че после ще го правим в офлайн кофево. Ето цялата къща е тук малко ган. Къде е? Там дето щупих, трябва да се сложи. Чакай, Чакай, тук търво бе. Не, нали го гледам по другата страна, ето тая. Опа, тук трябва да са дървета. И аз съм при някакви глупости. Като тебе. Той иначе прави някакви глупости. Той си е глупо. Добре, къде е тървото? Няма да... Типа. Не, аз си имам. Аз съм готов. Направи го. Я така ще махне. Оня цигани къска. Ара барикадиране. Шалалалалалала, клей. Ого, колко много клей. Аре сега малко да майнваме. Вода! Пипи! Баба ми! Баба, къде си? И ще ходим да майнваме. Ти луд ли си? Кой майва? Докато снима. Всеки. Кой? Има доста хора. Ако искаш да си като тях, отива. Може пред. 13 клейко. Или ще го сложиш правко на твоята печка. Че моите вече са много станаха. И пък обараш такова. Кой обараш бе? Не бе, бате. Стига намира. Кобараш, Стига намира, влезна. Кобараш. Аз ти гледам колко е хилта, така че спокойно. Не бе, бате, не искам. На толкова си сърце. На -4. Добре, ара, ставам. Не бе, бате. Аз забравих, че тук прихода. Нещо ще Подарък. И още имам ти дам. Готов. Добре, Чакай, още имам ти дам. Но този път е по-хубав. Да, гледам, че не.
И сега ще ти го направя. Какво ще строиме? Така. Да ти е добре. Той барикадира къщата. О! Добре. Ти справи ли снимаш? Не. Сами клип се филма. Ну кара. Ако ще го кажа. Какво викаш, Влади? Ще видиш ти какво ти викам. Айде съберем дърво и да направим такова бастигане. Айде ходим да съберем дърво и да направим 6 строма. И ще спирам. Да направим 6 строма и ще спирам. Аха, няма такова дърво. Няма такова дърво. Какво? Има само две. Просто ми. Той е много глупа. Накъде си заплатил? Си. Накъде? Накъде? Това си моето дърво, не го бари. Топ. Но аз ще извадим бразвата и ще те пречупя. Стига бе, нямам храна. Гъкъв циган. Ще убия, не ме кара. Значи съм добър майко 5 хилт. Ти колко си сърца? Не, на 2,5. Ти храна. Абе, не ми трябва. Не вика, че нямаш бе. Кой позаспава? Държа бе. Ха-ла-ла-ла. Стига бе, на едно сърце си. Ударих тебе, не искам се случи. Майко. То бута троши там. Ще достигна чашата. Моля е чаша. Не ще си тази глина, трябва ли ти? Трябва ли ти тази глина? Имаш ли цвета? Нямаш, ти имаш. Ма две не ми стига. Хай, биби, трябва ми още. Аре да лягаме да спим, за да стане ден. И да се сейфаме. Аре да. Yeah! Ай, чудо, видях ден. Ну, сам спа. Точно гъд. Когато съм една изненада за тебе. Добре, аре. Чакай само едно, че искам да тествам едно нещо. Че само не съм да тествам. Не? Имам 13 дърво. Не става. Чули бе? Аз имам брика вече 40. Не знам за какво съм. Добре. И сега какво ще правим? Мяра се да направим 6 строма или поне го започнем? Къде ще е? Някаква планина? Не, аз съм го вече замислил. Аре е тука. Не. То. На къща? Не бе, е тука, не на къща. На Честрум. Да, в къща. Как така в къща? Самата къща да има Честрум. Не бе. Ами? Ето на това място, дето беше замъка и она... Там да е Честрума. Ама къща ли да е или не къща? Не къща, Честрум. Какво ще ни трябва? Майко ми е. Абе, какво ще ни трябва? Каквото вземеш? Дърво, кабелстон... Казвай. Вземи на каквото вземеш. Камъни, тухли...
Ето тяйте ми. Ти се базикаш мен. Откъде знам? Аз имах на... Мисля. Не пипай тука. Това не е за теб. Не пипай. Спокойно ще не барам. Так нещо не може да се чете, бе. Защото не е такава. Безкъмет. Ти ще енчанташ ли, бе? Щастник. Аре. Опа. Това колко се насра. Нямам вече дърво. И аз също. Сега какво? Сега не знам. Сега трябва дърво, нали? Сега на мен не мислите. Мало ще. Чата пред джого да видя дали имаш коки. Виж. Благодаря за глас. Имаш ли саплинги? Аз имам. Колко? Аре спирай епизода. Сега ще чакай, защото имам такова бон. Аре дай да изхаваме това дърво, дето е тука. И ще спина. Колко дърво? Чакай, не знам. Имам 5. Е така ли? Сложи 1, 2, ето. Са? Абе. Какво? Сега какво? Имам още. Нищо. Как да го правим сега от тук нататък? Або, така да го взема. Абе, ти то ще има да го обработваш, ти. Сега като ходя да ям, като свърши и защо ще ме бедлиш колко време се обработва. Опа, чакай. Сега, къде има крафтинг the table? Не тук. В енчантинг. Шалалалалалалала. Той е много заребящ човек, аз чекам.
Кой? Ти Какво? си много забиеш, човек. Не играй. Честромите ли? А? Честромите? Не. Види. Не играйте с него, но е много зарбящ. Не е верно. Не ми пишете на гласа. Сега как ще се изям. Ще се издам за една глупост. Добре, че си издам това. Чакай, тук ще е с такова свобода. С тълго. Повече ма радва. Сега ще трябва да го конвентирам. Ти спря ли го? Не. Ще избил. Ще направим честром и това. Да. Чакай. Ето, сега само ми трябва често. Сега ще направим малко. Ма то пък няма Да ми е кацат. Единствено. Не знам. Имаш ти тук 3 честа. Холметоти. Акация имаш. Нещо не ми се прави. Аре, спирай го. Ще го довършим с извън това. Не, сега ще го свършим аз. Само ще сложим честовете. Няма да го правим сега, ти от си. Къде ги слагаме? Тук, нали? И добре, хора, аз бях Даран Гейминг TV. И това беше всичко от мен. Довиждане. Кажи чао. Кажи чао.